Фаут. Алекс, гърбата ни, гледай само топка, Алекс! А, така. Добре. Добре, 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 добре. Бедачев навътре, Бедачев. Уки. Али, Марти, мина! Дай, Марто! Не. Тони, дигай! Бигове! Бигове! Сам, купай на пас! Ай, ключа, се плата! Ари, до човек, гадко! Скази се! Какво само си? Да ям! Вътре, бе, пух, обратно! До Бедача, Бедача, кой е? Кажи на гърба, значи играй с едно от това, което ти е подал. Чули? Алекс, навътре. Гирме, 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 чекай сега, чекай Тедор. Бедачи, излез сега, не, сега може да изденеш към човек. А, така. Лопо, поправят, поправят. Добре, е това бе движението. Четири, това ще не става. Удар, бе! Ето го за тебе, за тебе. Сам си, сам, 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 пак скок. Сам. Илия обратно. Браво. Илия. Е, как се въртиш? Абе, е, ляв ляк имаш ли? Или си с два десни? Ведаш навътре, Алекс, Коко, отстъпи малко, Илия, вземете първата. Сам. Георги! Имаш флагове. Браво, Арми, секме, браво, Арми, бак, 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 ето секме, ви, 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 ако ти, ви, ако ти, браво, няма нищо. Илья, по-бързичко за решение, вземи. Акеле, не бе, не бе, ключа. Няма ключа, да ти дам се. Акеле, айде, бяче, хвърли се на шлага. Искър да ще че сега. Сам си, Алекс, сам, ебо на Терзо, Терзо. Сам играй напред! Добре, Терзи, добре, Терзи! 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 С гръб към линията да си полуобърнат! Аут! Значи карай ме мото, че аз ще вържи сега с тези човеки, как се вържи? Без навътре, навътре! Айде, мина! Дай, дай, тръгвай, тръгвай се, тръгвай! Добре! Айде, Марко, Марко, тръгни, бе! А, така! Сам! Сам!
Korner be. Да ти обърни и да я дигаш. Добре. Добре, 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 добре. Алекс, по-напред, Алекс. Малко по-напред и по-навътре. Малко по-напред. А там. Аре, Алекс, излезе, момче. Алекс! Сега късно вече. Браво! Подавай! Подавай! Супер! Сам! Ето го бедача! Бедача! Давай с габера! Отстъпвай, Ники! Ники отстъпи! Ники отстъпи! Сам! Сам си! Потъча! Потъча! Де, Терзо! Терзо! Добре, долу и потрябва, потрябва си, но... Аре, момче, стига, самотка, бе! Браво, Алис! Ще ме денка, бе, брат! Ти фол! Ти самотка! Аре, бе, чек, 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 иде, ре! Сам! Пас!
Коко, мені на втора, йди, на втора гляда йди. Дігне отзад на Коко, Кояне, той там, Коко. Айде дай над стената, да прехвърли стената там към Коко Габер, айде на втора. Чудесна е. Айде! Е, как гледа. Бедача, сам. Удар бе! Браво! Коян! Илия, тако е първа! Дай да... Дигни я! Да, това е контратака, ако не знаеш! Плюнки само ги плюем там на пенала. Сега, сега, ей! Що му дега с капан? Стопа, е! Към туча, към туча! Добре, идеята е добра. Айде с лице, Илия и Коко Габера да отстъпат малко и вземат първа. Близко един до друг. Близко! Айде, Терзо! Кава е слез! Добре, пук! Биле, влез зад Мартин! Зад Мартин! Алекс, айде, помагаме, Алекс! Айде, помагаме, Алекс! Стискай! Ти си тире!
Дишай спокойно, гостися спокойно, без да бързо шум. Спокойно. А така, спокойно. Спокойно, не бързо, спокойно. Салам ти, салам ти. Денис, човека, Денис. Оле, Тони! Пас! Пасне! Ай са! Да, ще минеш при 75 човека. Пас! Дай, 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 дай! Браво, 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 браво! Може и така, браво! Браво, браво! Терзо пак, Терзо! Вила, Марти! Кога, къде е, кога? Дай, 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 дай! Сам, сам! Ове, Илья! Сам! Айде, Марти, главата! Сам! Айде сега, пиеме! Браво! Сам, сам си! Добре! Прилет, прибирай, прилет! Дай Терзо, дай Терзо, дай! Първа, друга! Сам! Добре! Айде, Мине, мина, мина! Сам, сам, дърпаме! Дърпаме, дай, Мине! Леко бе, изпотрепаха се. Uzaktan biraz dene bak. Bir kere dene kan hep topa. Ники. Сам си. Пук сам си стига в блъска тази топка. Сам изба! Аре, Габиров, Габиров, потопе! Айде!
ми да минаваме под краката, ви не може да срещу топката. Терзиев, или е тука, 33 си ти. Колко влеста вътре? Ай, е тук, да. Да, прът. О, в ликек се удариха. Лошо му дойде. Oh, what is this?
Топка глядь. Человек, панеке. Ай, бало! Дебе! Пас, Коян! Дигуве! Пук! Днеска си изгубен, пук! Ади, дина бару, дай бару, дай бе! Домаково и плод! Горе, зими! Добре! Пас! Не вши ринаве! Браво! Ай, кава! Опа, ще ми запаха да ти се не съм отбиде. Ей, що не си я биве? Корнер! Терзиев! Але! Ля първа тук е, ля! Тя на първа града! Ля го питаче! Питача! Питача, бе! Да дигни това. Това няма сила да впръзи. Сам, взимаш се. Пак! Сам! Насо, сино! Вържи си връзката, Чакай, чакай! Мах се оттуча! Чакай да се вържи! Аре бе, сега се гледат киритейки бе! Гледай как се гледат! Брауники. Колко ще играе, то 3 стана. Вот так,
Доки! Доки! Докторе, на Пещерску? Много скачаш, чуваш и носа място ще ти даде. Да много не е. Добре, добре, няма нищо, няма нищо правя. Ветровки нещо имаш ли? Не, не.